Ciao, me chiamo Yanitza, yo soy ballerina. Me gusta mucho bailar, yo pienso que esa es mi vida también. Я думаю, что я хочу это делать всегда. За мен танците – начин на съществуване, преживяване, усещане за присъствие в тялото, обич. Смела, безразсъдна, любопитна и обичаща една четвърта. Значи първият ми спомен е от 4 годишна с зелена рокля на светофари. Танцувам ча-ча-ча. След като завърших университета, директно тръгнах за Италия и там всъщност се запознах с един хореограф Пао Лонди. Ми предложи да работим заедно и заминахме след това и за Мексико. Дуетът Give Us a Little Love аз го направих за сестра ми и за нейният партньор. Те с него заминаха на световно танцово първенство в Хърватска. Там ги удостоиха с първо място от луната към слънцето. Първото представление, което направих, което се казва Връзки, то е свързано с взаимоотношенията между хората, с възлите, които всеки от нас носи. За него ми дадоха награда Златна муза от Асоциацията на хореографите в България. Заедно с хореографа Таня Соколова направихме един художествен танцов филм, който се казва Задължително приятно. Silence е много специално соло за мене. То получи първо място също на световното първенство в стил съвременни танцови техники. Пи една чаша вода, топло. Пак пи една чаша вода, ама студена. Реших да стана преподавател, когато видях майка ми как преподава. Започнах да преподавам на деца и сега в последствие ми се случи, че имах възможност да замина за Китай, където преподавах една година. Моя китайски е само професионален. Аз знам как да кажа отпусни се. Това ми е любимата дума на китайски. Фан сон. Всъщност аз съм много любопитна към хората и може би и за това съм преподавател. Изпитание, опит. Мога, особено на сън, много съм добра. Здрасти, аз съм Крис Захариев, носител на голямата награда Полет в изкуството. Ако това видео ви е харесало, дайте един палец нагоре, също така се абонирайте за канала на Фондация Стоян Камбарев и я последвайте в ето тези социални мрежи, защото предстоят още много вълнуващи неща. До скоро!